Дали ще има ефект от един масажен стол, зависи много от марката и класа на стола. Има сериозна разлика в качеството при столовете от професионален клас и марките от по-нисък клас ефтини столове. Rexton е марката професионални столове, която мога да препоръчам като специалист. Ето и едно бързо сравнение между нея и марките от по-нисък клас. Първо, столовете Rexton имат дълга и извита SL шина, по която се движат масажните глави. Тя копира извивката на гръбнака и обхваща зоната от основата на главата чак до бедрата. Извитата шина е ключова за постигането на дълбок и ефективен масаж и генерално липсва при марките от по-нисък клас. Втора голяма разлика е функцията за 3D и 4D масаж. Масажните глави при Rexton се движат не само нагоре-надолу по шината, но и по ширина и по дълбочина на тялото, което прави масажа цялостен и дълбок. Към това добавяме и предимствата на Rexton по отношение на силните въздушни възглавници за ефективна компресия на ръцете и краката, загряването на цялото тяло, създаване и запазване на ваши лични персонализирани програми и дългата трайност и здравина на механизмите. Още едно голямо предимство на масажните столове на Rexton е големият избор от различни масажни техники.